Продължаваме предаването с гости, които участват в изборния процес на 2 октомври 2022 година, когато ще изберем 240 народни представители. Един от кандидатите е господин Любомир Маринов. Добър ден! Добре дошли, господин Маринов! Радвам се да ви видя. Представител на политическа партия Коалиция за теб България. Бюлетината е номер 13. Той е водач в 7-ми мир Габрово и 15-ти многомандатен избирателен район град Плевен. Господин Маринов, с каква нагласа тръгвате към тези избори и кое ви накара да участвате в тях? Има явно причина. Причината е известна и очевидна за целия български народ. Видяхме в последните година-две, как държавността по един или друг начин беше срината, беше унищожена, беше унизена. Да. Нали? Бяха унизени институциите, бяха унизени структурите, министерства и т.н. Всички тези неща, които в момента се развиха на територията на нашата държава, те имат едно по-далечно минало. Mm-hmm. Един по-далечен замисъл, който, за съжаление, нашия народ не е запознат, не знае за какво става дума и беше умишлено крито дълго време. За какво става дума, искам да започна малко по-отдалеко. Слушам ви. Тука... Нека това да бъде свързано и с вашата програма. Да. Да. То е свързано наистина с нашата програма, но за какво става дума? За да знаят хората за какво ще гласуват. Става да. Дума за следното. Ние се борим да възстановим държавността във всичките и сфери. Не говорим частично за тук или частично за там. Да, много хора казват, че за това се борят, както виждате. Да, да, да. Но какво е най-важното за една държава? И преди, при комунистическия строй, и сега, когато сме демократи, и в капиталистическия строй, и в либерално-буржуазния строй, винаги се говори за държавата, за човека, за благото на човека, под един или друг начин. Аз искам да спомена нещо, което е много болезнено и ние, хората, които сме в политическа партия Коалиция за теб България, работим именно за заздравяване и възстановяване националната сигурност на нашата страна. Има доста сериозни специалисти в областта на енергетиката и на военното дело. Разбира се. Да. Значи, нашата партия и представляващите партията на тези избори са един сбор от хора, експерти, специалисти, работили, доказали се във всички тези сектори и знаещи и можещи. Какво имам на предвид? Нали? Имам на предвид, че всички, които излизат от името на нашата партия и говорят и общо взето във вашето студио, нали, са основните мероприятия, виждате, че всеки един човек е специалист в своята област и то доказан, познат и известен. Да. И не само в България, познат и известен и навънка. Нали? Във външния свят. Понеже ще говорим за национална сигурност и вие станахте известен с един документ, който представихте пред българската телевизионна аудитория, който е пряко свързан с това, което говорим напоследък. Газ, петрол и така нататък. Да, разбирам навика ви. Да. Става дума за едно предаване телевизионно от миналата година, където извадих и показах договора за продажба на Нефтохим Бургас на Лукойл. Показах клаузите на договора, показах основните неща, които изведнъж ние ставаме от независима страна, ставаме зависима. Показах, че Лукойл може да спре работа по всяко време на денонощието с решение на управителния съвет. Да. Не на централата Литаско. Държавата, нали, има златна акция там, доколкото знам. Държавата има златна акция. Значи ние знаем един от държателите на държавната, на златната акция в Лукойл, така известният господин Овчаров, нали? Да. През неговото време, докато беше представител, какво е направил? Нищо.
Работейки в тази сфера, като в битността си на държавен служител, някога, нали, сега съм пенсионер вече от дълго време, работейки в тази сфера, аз имах възможност да се запозная с документи по доставките за Нефтохим Бургас. Оказва се, че от купуването на Нефтохим и до продажбата на Нефтохим, а и след това, руският петрол, който се внася, е обработван в Бургас е между 15 и 22%. Всичко останало е петрол от арабския свят, Либия, Алжир, Ирак и т.н. Защо толкова малко? Ами, защото на практика явно, че онзи петрол е бил по-евтин, той между другото е по-качествен, с по-ниско количествено сяра. Да. И лесен за обработка, с по-голяма ефективност. И какъв беше ефекта, когато показахте този документ? Ами, когато го показах, първоначално се опитаха да обяснят, че съм издал държавна тайна и т.н., но те бяха минали 20 години, давността е изтекла, нали? Да. А и нещо друго. Срамно е, когато един документ за продажба на един държавен актив на една частна фирма е засекретен. Няма логика. То верно, че производството на горива е в сегмента на националната сигурност, нали? Да. Но при положение, че ти продаваш нещо и оставаш другите да решават. Значи продал си тръбите, продал си, да кажем, цистерните. Споменахте национална сигурност. Вашата политическа формация, Коалиция за теб България, има ли стратегия за развитие на националната сигурност? Защото всички говорят за това и ние никъде не чуваме нещо конкретно. Националната сигурност е един много сложен и всеохватен проблем и той не се решава на парче, не се решава еднолично от Иван, Драган и т.н. Да. Нали? Тук имената са случайни, нали? не цитирам никого. Трябва да имате напред, че нашата национална сигурност никога не е била така зависима, както в моментите от 1982 и 1984 година. Какво имам на предвид? 1982 година започва плана Голгота в СССР. Да. Нали? Като целта е, нали, ясна, че тогава трябва да се направят мероприятия, с които да се прехвърли собствеността от държавно в ръцете на частни фирми, така наречените олигарси сега, които са. Да. 1982 година, понеже аз съм свидетел на това време и поради това, че съм бил офицер в сектор сигурност и отбрана, по един или друг начин съм имал известен досег до някои от тези данни. Да. Тогава започна 82-а година един план възрожденци, който се провеждаше във всички държави от Варшавския договор, които бяхме там. Плана възрожденци е най-опасната и аз ще го кажа малко цинично, най-мръсната дейност в нашата история, защото тогава офицерите на КГБ тогава, след това ФСБ и другите подразделения, започнаха вербуването на българи, всички, които учиха в Русия, в Украина тогава, нали, и т.н., минаваха през вербовка. Но по-опасното беше, че от 1972 година започнаха да подбират български студенти, будни интелектуалци и т.н., които ги вербуваха за да работят като агентурен апарат, секретен, строго секретен, на типа на спящите клетки за СССР. Да. От цялата тази работа, тези, които бяха вербувани, аз пак казвам, това са стойностни и качествени хора, нали? Бяха изпращани да учат в западни учебни заведения, лансираха се, създаваха им имидж и биографии на дисиденти. Извинявайте, сега това ще бъде, господин Маринов, по-трудно, защото след тази публикация, за която говорихме ние с вас от 24 часа, знаете ли само един акцент от нея? Разузнаването не може да си намери хора. Кандидатите хем малко, хем болни. Да. Това е смешното, но ще ви кажа каква е причината. То е с моето мнение, нали? Да. То не е меродавно, но все пак е мнение на специалист. Тук опира въпроса за следното. Всички тези, които бяха изпратени да учат в западни заведения, това бяха деца на училища, да. Не, на наши другари, да. На активни борци, на партизани и т.н. Те наистина се обучиха, те наистина добиха интелект, добиха знания и опит.
и дойдоха да го провеждат в България. В годините на демокрацията тези същите обаче действаха деструктивно върху самия процес на демократизирането на държавата. Какво си има на предвид? Значи, това е плана възрожденци. Той продължи до 95-та година, 96-та, 97-та. Сега няма да цитирам имена, ама знаете, нали, какви личности има, дето били там, завършили в Германия, завършили в Англия. Родителите им работили в посолствата и така нататък. Да. И после се оказва, че видни дисиденти в структурите на СДС, което, нали, ние знаем колко бяха и какви бяха. Ако някой се чувства засегнат, аз съм готов, нали, да говоря и с имена, данни, нали, стига да имат кураж. Да. Така, след това започна 84-та плана Голгота в България. Този план, значи и плана Възраждане се ръководеше от Андрея Луканов по това време със структурите, и плана Голгота също се ръководеше от него. Изключително успешен план с деструктивна част в България. Изключително. Но какво е най-важното? Всички знаем за генерал Решетников. Естествено. Хубав човек, наш другар, братушка, нали? Само, че никой не знае. Той е учил в България, да, доколкото. Никой не знае, че генерал Решетников на времето започна от 72-а година да ръководи и плана Възрожденци, и плана операция Голгота. Така, всички говорим за мутрите. Даже ето, скоро тук тия дни говорихме за този Семерджиев, дето уби момичетата, де 40 полицая помагали и т.н. Няма нищо случайно. Ами, всички тези мутри, ако искате и ВИС-1, и ВИС-2, ако искате и Георги Илиев, и, нали, другите. И другите, нали, те бяха свестни момчета, като спортисти и т.н. Но тогава с ръководството на генерал Решетников, с прякото участие на един много известен български генерал, който почина скоро, нали, макар че всички говориха, че той е ръководил структурите, той е създавал мутрите, не, той беше изпълнител. Той имаше един кръг, в който той участваше. Но да, той беше изпълнител всъщност на това, което казваше големия брат. Да. Видяхте резултата. Разсипане на икономиката, убийства. Знаете ги годините. Сега, аз, понеже вашия слоган е да се върнем държавата, знаете ли обаче как трябва да стане това? Да. Значи, целта... Да кажа, че това е слогана на политическа партия, коалиция за теб, България. Точно така. Ние, наистина, експертите, които сме в тази партия и тези, които се считаме за специалисти, държим да си върнем държавата. Ама от кого ще я вземете? Ами, ще ви кажа от кого. Нали, целият български народ видя, да кажем, определени министри. Да. Нали? Все пак ти си работил държавна работа и аз съм работил държавна работа, нали? Ама не можах да си купа, да кажем, замъци, не можах да си купа, нали? Да, и ние бяхме в държавна медия, ама... Да, да. Не се получи. Значи заплатите не бяха такива. Да. Ние искаме да си върнем държавата от тези, които участваха в плана Голгота, които иззеха собствеността от държавата, приватизираха и я направиха частна. Е, виждате, в България има около 160 души, които имат частни самолети и вертолети. Вие имате ли? Не. И защо нямате? Защото се работи на държавна работа, най-вероятно. Най-вече. Да, да. Нали, няма логика. Няма логика. Тези, които работят, които дават от труда си, да връзват едва-два така. Та нашата цел и нашата задача е да започнем наистина на преструктуриране. Искам да дам един пример с Полша. Нали? Изключвам това, че на времето нашето поколение беше влюбено в полякините, но какво направиха поляците? Те за една вечер уволниха структурите на целия разузнавателен апарат на специалните служби, направиха лустрация и след това назначиха, в същата тази вечер назначиха нови хора. Това се случва, ако си спомните, и в Грузия. Да, да. И затова Грузия, както казваме ние българите, яде дървото и след това и той, и оной. Да. Нали? Сега, те направиха опита. Същото нещо, същото нещо би трябвало да се направи в България. Наистина трябва да се сменят нещата. Аз искам да минем сега, тъй като колегите ме предупредиха, че имаме 5 минути. По основните теми, за които вие смятате, че привличате избирателите, че те ще гласуват за вас с номер 13. Значи, но не фаталния за вас. Не, не е фатален, как любимец 13. Да.
Какво имам на предвид? Основните теми, които са, искаме да върнем сигурността в държавата. Това първо. Искаме да върнем сигурността в енергетиката и в енергийната система. Знаете как, нали? Ами знам как, аз съм извадил и в много предаване съм извадил, нали, собствеността в топлофикациите в България. И трябва да ви кажа, че преди бяха собственост, а сега са консултирани от един известен професор, професор от Славянския университет в Москва, който ушки не е собственик, но всички се... Т.е. 6-7 топлофикации са собственици, собственост на офшорни фирми. Ето да кажем топлофикация Плевен, фирмата Catland Investment, как е Елизабет Улъм в Запада и Йоркшир, уставен капитал, една британска лира. Така на Плевен. Е. А пък те са собственост, те са собственици на ТЕЦ Русе. И знаете ли, от 29 човека съвет на директорите, 25 са руски граждани. Ще ми падне шапката. А от тях има един много интересен индивид, нали, понеже тук наблюдаваме в Брикел, вчера пак ги спряха и тъй нататък. Да. Те с Марица 3, да. Ами, едно наше другарче, нали, съветско, от този списък, е собственик на 49% от ТЕЦ Марица 3. Така че. Руско другарче. По-малко от 3 минути имаме. Така, другото, кажи, което да. Ще се приборим, което е много важно, искаме да се приборим с корупцията в съдебната система. До сега всички плюваха срещу прокурорите, срещу тъйно, но се оказа, че прокурорът внася делото, обаче съда го смачква. В нашите съдилища в момента, нали, нашите съдилища са много добри, но има единици, но тези единици са на възлови постове. Началници на районния съд, началник на окръжния съд и т.н., които разпределят дела, които се грижат, нали, ушким за случайно разпределение, които са свързани именно с тези възрожденци и които работят в полза. Един много кратък отговор очаквам на въпроса. Ще направите ли нещо да се развият по-малките населени места? Това е много важен въпрос, защото вчера прочетох една новина пред зрителите. Над 570 села вече нямат нито един жител вътре. Тук с кратък отговор. Ще го дам в нашата съседка Румъния. Там, например, те са окръзи. Техният окръжен, както областен председател тук, областен управител, техният окръжен. Значи, те се грижат за инвестициите, за развитие на бизнеса, за развитие на пътищата и всеки се стреми да привлече инвеститори. Да. И нещата в Румъния върват. Виждате, че те ни изпревариха тотално. Ще се опитам и да почерпим от техния. Трябва ли да се промени закона за МВР и за начина, по който се ръководи? Защото виждате какво се случва напоследък, особено с Семерджиев. Задължително. Не само трябва да се промени. Пълна лустрация. Пълна. Нали? Да. Изчисват се тези, които са... Значи, имате напред, аз съм... винаги съм смятал, че нашите служби са добри. И ДАН са добри. И КОМПИ са добри. Mm-hmm. Служителите там, работещите. Те имат информацията. Само трябва да ги изчистят. Тоест, да не се притесняват. Добре, по-малко от минута имаме. Последните ви думи. 30 секунди, да. Ами, ако считате, че ние може наистина да допринесем нещо, ако тези, които ме познават лично, нали, да. И тези, които им помагам делоношно в битките с престъпността, с олигарсите, че трябва да гласувате вашето доверие, гласувате с бюлетина номер 13. Много ви благодаря. Благодаря ви, господин Маринов, представител на политическа партия Коалиция за теб България. Купуването и продаването на гласове е престъпление.